Наблюдаваме престрел с много престрел бокс с Берижи. Берижи машина успява да вземе своето човече. Това ми е самолетие. В същото време в другия край да бъде виждаме Сери Фейс с жълтите хаски. Наблюдаваме и те как се справят. Ще се опитат да направят самолета за следващите рундове. Да се готвят. The Campers на маса 3. My Emotion на маса 4. На маса 2 от Tesos Nexus. И на маса 1 работите клуб. Времето е минута и 31 до края. Минута и 31 до края. Точно времето наблюдаваме тренера отгоре някога, които сменят мотори, приставки и откачат, закачат нови на другия край, как се справят Disaster Us и Dynamic. Dynamic слагат нова приставка на ваше ляво. Disaster Us също. Слагаме приставки от неизвестно време. В това време става... Не, другата е. Да, тази е първа. Забележете, виждате годината, няма специално надвения. Но пипната работа, когато бъде работа, горе на пистата се поставя едно червено бомбче, като наказание, че се пипна да работи за разлика. Остава 38 секунди до края. За следващия рунд да се готвят The Counters, My Emotion, Tesos Nexus и за това се радвам, успява да продължава прекъсна, отдясно може да видите времето е 18 секунди до края. В лявата част това са препятствия, които са много години, да трябва да сами, да препятствия, да разбират. Докато наблюдавате, да трябва с много препятствия,